Всяко дете на този свят има своя мечта. А какво окриля ученичките от Средното училище за приложни изкуства в София? Това е изработката на детски играчки. Ще надникнем малко в работният процес на момичетата. С такава любов, ентусиазъм и артистичност разказват за своите изобретения, че в един момент си мислим, че те са живите превъплъщения на своите играчки. Това е клоун и е играчка с подвижни крайници. Работата ми е от втория срок. И всъщност така е предназначена за малко по-голяма възрастова група, за деца. Какво друго за него? Много е сладък, много готино се получи косата. Да, в смисъл идеята беше да е такъв шарен и весел и смешен, защото той не е особено реален в момента, както се получи, но такава е идеята. И какво друго за него? Голям бистрот. Голям бистрот. Не знам колко добро определение е това. Това е главно за него. Накрая на всяка година, през обучението ни в това училище, има изпит, чрез който смисъл се проверяват възможностите ни, какво сме научили през годината. И тази година изпита ни беше текстилна играчка, плоска, с чифтни кройки. И темата ни беше морска. И аз съм правила мида, която всъщност функцията й беше на тази мида, че когато се отвори, вътре от двете страни на мидата, има два лабиринта, които са смисъл за деца с проблеми и не само, които трябва, смисъл, вътре има перли в самата мида, които трябва да се местят по този лабиринт и да се стига до дадени цели. И това е главно целта му. И в смисъл идеята беше, че човек трябва да спази точно целта на изпита, която в смисъл за дадената тема. Значи това е мишка с подвижни крайници. Пак е тема от втория ни срок. Ръцете се движат. Да, ръцете се движат и по принцип има механизъм от опашката към носа. Тя се разтяга. Така. И това е за деца вече по-големи, които вече осмислят какво държат ръцете си, а не правят просто механични движения. Това, което правя в момента, е един магиосник, който, да, получава се, с подвижни крайници, за деца, които вече знаят какво правят с играчката и могат да си я гушкат. Много го обичам, много е сладък. И съм го направила за деца, които обичат да четат книжки с магиосници, феи и подобни и да си играят вкъщи с него. Все едно си представя, че това е или добри, или лошия магиосник. Няма значение. И това е за моят магиосник, който всъщност май след малко ще стане готов. Но само след секунда. И той е добре дошъл. Няма нищо против. Сега малко само да я правим прическата. Хубав вид. О, да, вземете и ножи. Това е моята дипломна работа, т.е. си изпитна работа. Значи темата е морска тема, както знаете. Да. И функцията е дрънкалка, очите й дрънкат. И е предназначена за деца до 3 години, за кошарка най-вече. И с нея си играе децата, могат дори да хващат и тук и да си дрънкат. Може да ня хващат там. И да, и това е нейната функция. А това е работата ми през втория срок. Тя е обемна играчка. Целта е да е заоблена от всякъде и да показва общо обема и характера на слона. На самото животно слон. И това е. Как служи да игра. Може ли да се запознаем? Може, може. Как се казваш ти? Много ми е приятно. Аз се казвам Слава.
Слава? Слава името на твоята господарка или твоето собствено име? Не, моята собственичка се казва Нели, тя е съученичка на кака Слава. Те много се обичат. А ти си Слава, така ли? Аз съм Слава. Това е кака Слава, ето ме. А бихте ли се представили и вие там двамата? Да, кажете как се казва. Ние сме семейство, Може да, ни от правили лични дълги хода. години, да. Всъщност, откакто сме замислили, ние сме семейство. Това съм го правила аз, а това Нели. Тази Нели, която прави Моята куклата, аз кака съм Мира, нямам нищо общо. Тя само е ръководител на семейството. По какъв начин намирате своите персонажи за кукли? Ами, Персонажите за кукли се насъбират с времето, още откато си малък и като си играл със своите кукли. И то просто ти се насъбира, в смисъл, едни такива впечатления с какво трябва да имаш и какво трябва да гушкаш и да обичаш и така нататък. Иначе за работата, какво? в един момент просто си рисуваш и то се получава и решаваш, че това ще е което трябва да направиш. Рисуваш, драскаш като ненормален и най-накрая избираш 2, 3, 5 решения и казваш това трябва да е. И кои са ви любимите герои? Ами, Герой. сега да е. Много са. Много са, да. То с времето, освен това, колкото повече се променяш, ти се променят и любими герои, нещата е различно. Мислите ли, че някога детето ваше ще изчезне, ще напусне вашата кожа, ако мога така да се изразя? Сигурна съм, че няма да стане. В смисъл, точно заради това се захванах да правя детски играчки, за да не изчезне никога детето в мен. Надявам се. Стане за винаги, смисъл, защото по принцип всеки човек, ако успее да го запази това дете в себе си и да успее да разсъждава като дете, въпреки че пораства, това ще е в смисъл най-готиното нещо, но не всички успяват. Ние може да успеем. Да. Мислите да правите след като завършите средното училище? Ами, сега да, още ни е рано, ние не искаме да го завършваме. Толкова ни е хубаво тук, че даже не искаме да го завършваме. Вие сте 9-ти клас. Да, 9-ти клас, срещу 10-ти.